беше на този матч. Червените на 2 пъти повеждаха. След това белите стигнаха до точката. Много интересен двубой с обрати, хубави попадения, които зрителите ще видят в следващите минути в ефира на TV7. Стана едно истинско здраво дерби между отборите на Славия и ЦСК, така че тези, които отидаха на стадиона в квартал Овча купа, те бяха около близо 6-7 хиляди, могат да бъдат доволни от прекараните близо 2 часа. Ето и картината от срещата, да видим по-интересните положения от този матч. Стигаме до ситуация, в която румънеца Буш успява да открие резултата. Това стана в 9-та минута. Груба грешка в отбраната на Славия, най-вече на Цветомир Панов, който позволи топката да му бъде открадната от Карачанаков. Стигна се до подаването на Буш и вижте колко елегантно Буш изигра ситуацията. Видя легналия на земята Георги Петков и много технично румънеца успя да открие резултата в полза на ЦСК. Веднага последва отговор за Славия. Можем да кажем, че Славия започна доста напрегнато първите 10 минути. Логично ЦСК поведе в резултата след няколко грешки. Уникален пропуск видяхте на Мишел Платини, след като преди това удар на Карлос Фонсека беше избит от вратарят на ЦСК и Якоб Дивиш. Нова атака на Славия, този път доста слаб удар на Фернандо де Силва, един от най-силните футболисти на Славия. Вижте този пропуск на Еденилсон, който в общи линии може да даде на ЦСК голяма увереност за стигане на победата, защото тук резултата можеше да стане 2-0 в полза на армейците. Еденилсон обаче пропусна. Славия, отново казвам, също създаде немалко голови ситуации. В средата на първото полувреме главният арбитър на среща Никола Попов даде възможност на футболистите заради топлото време да пият вода. Видяхте тук пък Бурзор, който излизаше в добра ситуация, се подхлъзна в най-неподходящия момент и така не успя да се възползва. Много добър шанс за ЦСК отново да удвои предмята си. Буш тук излиза сам срещу Георги Петков. В последния момент си поведе много дълго топката, излезна вратаря на Славия и успя да парира тази опасност. Така ЦСК на 2 пъти пропусна страхотни възможности да поведе в резултата с 2-0. Мишел Платини бе точен при това подаване в наказателното поле на ЦСК. Това стана в 38-та минута, за да се стигне до изравнителното попадение на Славия. То дойде в 42-та минута на срещата. Фернандо проби от дясно, центрира към Бурзор, който отблизо успя да изравни резултата на 1-1. Можем да кажем, че в общи линии Славия атакуваше много успешно от дясната страна и там, където трябваше да се справя в защита с Супосепа, който поне за мен направи един доста слаб матч. Ето атака от дясно, стига се до подаването в наказателното поле и удара на Бургзорг, който доведе до равенство 1-1 в 42-та минута. До края на първото полувреме ще се запомни още един интересен удар за отбора на Славия. Удара бе на Фонсека, там се получи и рикошет, така топката излезна в корнер и първото по време на този интригуващ двубой завърши при резултат 1-1 с изключително интересни положения. Видяхте от страна и на двата отбора положения за гол. Много важен гол за Славия в края на полувремето. Точно, важен гол, който можеше да определено да даде повече сила на Славия за второто полувреме. Ето картина и от втората част. И ако можем да кажем, че през първото полувреме видяхме доста голови положения, през второто полувреме повече битка на терена, по-малко бяха головите ситуации. Едно много красиво изпълнение на Еденилсон и страхотно спасяване на вратаря Георги Петков. Веднага след този ъглов удар в 55-та минута ЦСК поведе в резултата за втори път. Автор на попадението стана Александър Тунчев, който се разписа след като Карачанаков изпълни корнер в полза на ЦСК. Трябва тук да кажем, че само една промяна бе направил Стойчо Младенов в сравнение с победата срещу Левски на място на Маркиниус в игра бе заложено на Луис Суарес, докато Славия отново излезна в познатия състав от първите два мача от старта на първенството. Радоканов явно залага на схемата, когато отбора върви, не трябва да се правят промени. Георги Петков, както в почти всички мачове с ЦСК, разбира се, влезна в сериозни обструкции с привържениците. Всичко все пак свърши както трябва, без особени ексцесии. Много хубав удар на Фернандо де Силва, спасяване на Якоб Дивиш.
тук един жълт картон, който мисля бе абсолютно заслужен в тази ситуация. Получи го Димитър Пиргов. И сега стигаме до 62-та минута. Вижте тази атака на Славия. Платини сваля топката в дясно, за да се включи след това в наказателното поле и много технично с пета да успее да изравни резултата. Много красиво изпълнение на бившия футболист на ЦСКА Мишел Платини. От него започна атаката с хубаво сваляне на топката. Отново Супосепа не се справи добре в тази част на отбраната на ЦСКА и за Платини. Наистина не бе чак толкова трудно да отбележи този гол красавец. Не веднъж сме виждали от предишни мачове на Платини да вкарва голове с пета. Ето отново го направи. Видяхте Тони Силва влезна в игра за ЦСКА. Малко по-късно, след около 15 минути на терена, Тони Силва пък бе сменен. Като според ръководството на ЦСКА, Тони Силва все още изпитва сериозни болки от контузията в рамото, още от първи официален матч на червените. Добре, нямаме никакво време. Бяхме подготвили отзиви от този двубой. Няма да има възможност сега да ги видим, но тук е момента да кажем на нашите зрители, че утре Милен Радоканов ще е гост в Спорт 7, така че ще имате възможност